Здравейте! Започва едно от тези видеа, в които ще отваряме не една, не две, а цели 3 книжни кутии. Защо ли? Защото нямам време и толкова много съм изостанала с това да ви покажа какво се крие за тези кутии, че просто не е истина. Ще отворим книжната кутия за месец юни. За месец юли става дума за абонаментните книжни кутии на Чарли Уайлд, както и сляпата среща от месец април, както виждате, котката ми не е издържала на напрежението и е започнала да отваря без мен. Така че започваме с кутия номер 1. Първото нещо, което се вижда за тази кутия, първо се усеща, че е страшно тежка, което вие няма как да разберете, но ще ми се доверите, ако не щупа масата. Но пък може да видите, че тя буквално се пръска по шевовете, даже тук е залепена, за да не се отворят продуктите. Отваряме и буквално прелива кутията. Книгата се вижда най-отгоре. Аз знам коя е, разбира се, защото мина време и съм гледала доста клипчета и снимки със съдържанието на кутията, но все пак се вълнувам да я отворя. Книгата ще я оставя за десерт, а преди това ще си отворя другите неща. И виждаме едно капучино. Следващото нещо е тази страхотна плажна чанта, която ще ми свърши чудесна работа за предстоящата почивка, от където всъщност ще ви пусна и видеото. Уникална е, перфектна е, голяма е, така че ще събира много неща. Продължаваме напред, като следващият продукт, който се крие в тази препълнена кутия, е тази кърпа за плаж, която самата тя е в една платнена торбичка и е просто чудесна, превъзходна е и тя отива в багажа за морето. Този път малко отзад напред, по традиция всяка кутия съдържа картичка с цитат от книгата. За да имаме бъдеще, за което си заслужава да се борим, трябва да имаме минало, което си заслужава да помним. Много хубав цитат, харесва ми. Имаме също така стикерче с книгата на месеца и имам и една подложка за чашка, която е също с такива прекрасни летни мотиви. А ето и звездата на месец юни. Това е книгата Всевечност на Алекс Хароу. Книгата е прекрасна. Говоря, разбира се, в момента само за книжното тяло. Ето и цветните порезки. Доста така големичка, обемна е, но буквално превзе социалните мрежи. Издателството е Charlie Wild Publishing. Това е поредна тяхна книга. И коментари от хора, на които вярвам и с които имаме сходни вкусове, се изказаха много силно за тази книга, така че съм с много високи очаквания. Нямам търпение да я прочета. А сега, за да не губим повече време, преминаваме към кутия номер 2. За да разнообразим малко нещата, ще отворя първо срещата на сляпо. Знаете, това е всеки месец получаваме, всъщност който се е абонирал, получава такава кутия, с книга изненада. Ето една картичка за месец април. Нарочно не съм я отваряла, пазя си ги да мине малко време, да съм изненадана и да не разкривам веднага тайната на книгата. Защото е много гадно някой да си купи и още да не е разбрал каква е книгата и аз да издам тайната. Ето как е опакована. Винаги са страшно изпипани с внимание към детайла, с невероятен печат, който аз ще се опитам да си запазя, както съм си запазила от предходната книга. И да, сега внимателно ще разопаковам и продължаваме напред. Преди това само да видим какво ще изпадне от тук. Be kind to yourself. Още стикерчета. Blind Date
with a book. Малко понякога заеквам просто защото през телефона ми е малко трудно да виждам, иначе мога да чета, повярвайте ми. Поредното издание на вестника Книжни времена, Рене Карабаш. Така, ще си го прочета после старателно. И сега отварям вече наистина. Мисията успешна, запазих си го, отива при другото. И без да съм довършила разопаковането, вече знам коя е книгата. Тази розова корица, този костюм, едно много нашумяло заглавие, Солал на Албер Коен от издателство Колибри, отново заглавие, което превзе социалните мрежи. В случая с красиви цветни порезки и нямам търпение да прочета и тази история. Ще се радвам да споделите мнение, ако вие вече сте я прочели. Преминаваме към отварянето на третата и последната кутия, която е кутията за месец юли. Както виждате, отново всичко е прекрасно пакетирано с внимание към детайлите и първото нещо, което виждаме е картичка с цитат от книгата. Една целувка ми се струваше недостатъчна. Много хубав цитат, а сега продължаваме към следващите продукти, които се крият в кутията. Веднага попадаме на едно стикерче, мохито и книга за плажа, стикерче с книгата на месеца, както виждате. И това беше някакво коктейлче, безалкохолно мохито. Мисля, че аз трябва да призная, че всъщност мохито не обичам. Може би съм единствената, не знам. Тук имаме едно бурканче за съхранение на подправки, като този път е за мента. Това е част от колекционерското селце за подправки, което имаме селце граче, не знам как е правилно. Много са красиви, интересни и придават чар и уют на домовете ни. Преминаваме към персонализирания продукт този месец в тази платнена турбичка, чаша, поставка за чаша всъщност, можем да държим гореща или студена напитка. Ето, че стигаме до звездата на тази кутия, книгата Лятото на нарушените правила на Къл Уолтър. Не съм я чела, но отново е поредното нашумяло заглавие. Прочетах противоречиви мнения, имаше хора, които я харесват, хора, които мисля, че не се изказаха толкова ласкаво, но със сигурност това няма да ме спре. Ще я прочета, за да си изградя свое собствено мнение за книгата. Издателството е Сиела и вярвам, че ще бъде перфектното четиво за книга, която да вземете с вас на плажа. Това беше поредното видео от мен, подготвено с много любов за вас. Надявам се, че ви е било интересно и полезно и не забравяйте да се абонирате за канала, да харесате и да коментирате това видео. Целувам ви, прегръщам ви, пожелавам ви едно прекрасно, горещо и усмихнато лято и до нови срещи!